Значи, тати ми вика, мама ми вика, и сме за цялото семейство, нали, търсим каракачанка. И какво да видя? Шара. Шара тук мама ми каза, тати ми каза, че това е шара. Каракачанки са и двете. Защо и двете? Ето я и Мара. Мара, вече много куче, бе. И вече се върнали на отделно, защото доколкото разбрах от тати, са дават. Те между другото бяха влезли един път в една къща, гледахме там, на моя приятел Фарито. Но се вече също тук, да смисъл, те си имали имена. Не сме измислили Мара, защото тя се е казвала. Шара вече малко я подмислихме, защото Шара е мъжко, пък двете са женски и Шара. Тук на двора двете слудоранки. Хора обаче тези кучета са толкова галовни. Еди ония срими злинковци. Много малко останали, бе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 кукушки, брат. 7 от 19. Буквално 12 кукушки са загинали и не знам какво и опитило 8. Значи общо са загинали цели 11 кукушки. Не знам по каква причина обаче. Мара, пази ме. Чакайте малко да се пусна фенера. За да яйчеца. Ей сега.